Здравейте! Днес ще ви покажем опорна патерица с 4 опори канатка. Какво представлява продукта? Тръбата е изработена от алуминий, като имате система за регулиране на височината, отвори за регулиране, разположени на всеки 2 см, заключени с закопчалка и с 2 щифта. Ето така, намерих едните. Ето това ви е закопчалката с 2 щифта. В случая само затваряте. Теглото на канатката е около 900 грама, а максималното тегло на потребителя не трябва да надвишава 120 кг. Височината на основните крака, т.е. тези, ви е 17 см, като тапичките им са FIT 19. Самите крачета са 4 на брой. Регулирането на канатката може да е от 95 см до 109 см. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!